Molly, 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 Molly. Привет, хора! Както знаете, аз съм Зюхан. На днешното видео ще е за децата. Знам, че ми се е случило да се сблъска с деца, но и на мен ми се е случило. Например, като това. Бате, имаш и стотинки. Не, нямам. Айде да казах ти, че нямам. Изчезни от тук! Значи вече няма да ти искам стотинките. Даже дори децата, каквото и да чуят от големите, абсолютно винаги го повтарят. Без значение на колко години е детето. Даже дори понякога децата казват от най-истинските, от най-откровените неща. Хора, надявам се ключите да ви е харесало. Ако е така, може да дадете едно палче нагоре. Абонирайте се в YouTube канала ми и бай-бай!